Така, за микроеринките, това, което в последните години много става, как да кажем, популярно, е да се ползват за диагностика и понякога за ранна диагностика, за супер специфична диагностика. Защо? Защото всеки флуид в тялото, това е за хора, които са затворени, и са извършили престъпление и са и направили профил на различни микро, на различни флуиди, какви са направили експресни на микро-РНК. Черното е нормално, нормално ниво на експресия на микро-РНК. Червеното е нагоре, зеленото е надолу. Тези тук последните са на кръв. Вижте, кръвта има съвсем друг профил от другите флуиди. И това се използва понякога в детективска работа, но това, което нас не интересува, е, че всеки вид заболяване има свой собствен почер с микроеринки, които са нагоре или надолу. Всеки вид рак има експреси на микроеринки, някои, които са нагоре, други надолу. И тези, които са нагоре, в много видове рак, учените са започнали да ги наричат дори онкомикроеринки, защото те са поддържащи раковите заболявания. А някои от тях имат силно туморопротискащо действие. Малко по-късно, ако ви е интересно, може да разгледаме едно изследване за тях. Защо само, че всички тези епигенетични неща са много важни за нас? Тук ще мине много бързо през някакви научни изследвания. Това е защото в генетичния код има много скачащи гени, казано разговорно. Това са мобилни генетични елементи. Мобилни са, защото се подвижат, те могат да се месят от място на място. И нашите геноми са образувани с много такива скачащи гени. Това са различните видове, няма да се спираме в детайли. ДНК и РНК са видовете. От РНК-то има по-къси и по-дълги, някои са автономни, други са неавтономни. Това е две от хромозомите. 22. Червеното са повторяеми код. Това са отскачащи гени. Синято са ексони на гени. Виждате пропорциите. По-консервативни предположения са около 2/3 от човешкия геном. Става въпрос за целия геном е от скачащи гени. По-съвременни, но все още не е достатъчно потвърдени изследвания около 85%. Кокс клъстера, той е един от малкото незасегнати, той отговаря за крайниците. Общо взето структурата на тялото, да имаме глава, две ръце, еднаква дължина, два крака. И за радост при хората това не е засегнато от скачащи гени, за разлика от змиите, при които скачащите гени са породили някои размествания и примерно един и същи код, който в пилетата прави крила, в змиите не успява да направи крила заради разместен тайминг и застъпване на някои видове код, които трябва да са в строга последователност. А когато правим последователност, змиите щяха ли да имат крила? Това е по-сложен експеримент да се направи. Но кода е там, просто има размествания в кокс-клъстерите. Така, това, което знаем за тези мобилни генетични елементи, че те са основните двигатели на мутациите и те са замесени в много болести. В закластяване, автоимунност, различни видове рак. Те също имат една много интересна, ракните клетки имат една много интересна способност да изпращат микровезикули, мисля, че на български, микромехурчета, вътре има генетична информация и по този начин те изпращат ретроелементи, това са пак елементи от скачащите гени и онкогени, които ги пращат до съседни клетки, но ги пращат и до далечни клетки и това учените предполагат един от механизмите за получаване на метастази.
така че гени знаем също, че са замесени в психиатрични състояния. Тоест, те имат един много, много обширен обхват в действието си. Това, което знаем също е, че промени в метилирането е предпоставка за активиране на различни видове скачащи гени, което вече води до геномна нестабилност и води до развитие на някои болести, така нареченото отключване. Отключването може да е поради много фактори, няма да навлизаме в тях, но просто ви давам общата информация, за да може да се ориентирате след това, когато търсите някакви решения. Дали това решение, което търсите, ще реши причина или само ще маскира симптом. Някои научни изследвания дори казват, че това, което се случва след активиране на скачащи гени като рулетка, не е ясно какво ще се случи, кой къде ще се активира и какъв ще е ефектът.